случва, когато започвам да работя през акашовите си записи. Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери в живота си, освобождавайки блокажите и пречките. Какво се случва? Случва се уникална трансформация и промяна. Случва се това, че се свързвате с вашата вътрешна светлина. Откъде го знам ли? Вчера се върнах от един уникален 7-дневен ретрит през акашовите записи. Завършването, възхода. И уникалността, светлината и любовта, която в момента се разпръсква около мен и вътре в мен, е прекрасна. И затова искам да ви докосна макар и малко до това вълшебство чрез програмата "Отвори сърцето си чрез ангелите". Вратата на сърцето си чрез ангелите с помощта на Архангел Мелхизедек, Архангел Михаил и Архангел Метатрон. Докоснете се до вълшебството на Акаша чрез тази уникална програма, която започва на 1 юли. Съвсем скоро. Повече информация пускам долу в описанието. Прекрасен ден!